И здравейте, печаги! Аз съм Let's Play with Boeing 128 и днеска пак играем, всъщност сега пак играем Hunger Games, Survival Games, защото сега гледах миналия клип, ужасен звук извади и затова сега съм го намалил. Не се чувам и това започва някъде след 10 секунди. Почва, ето. 3, 2, 1, газ! Малко късно тръгнах, но ареса. Аз докато взема нещо. Иначе жено. Що пребия? Не пука, че си ще бия един. Се натам ходах, като го играх преди на компютър, когато имах. Натам ходих. По-скоро на другата страна ходих, иначе. Преди, като снимах. Не като снимах. Преди, като снимах, клип, като снимах, значи, като бях с теб един, преди час, преди него имаше един, който се бъгна, но на него играх този мап. Бравата не ми трябва. Как бе? Честплейна също ми е изчезнал, значи, но бъга в сервер. Странно е как се без звук. Така, тук знам къде му честове. Почва се ги взема. Оджа! Тук нямаше нищо. Осъзнах. Омага. Нагоре надолу. Минали по това преход паря па. Аз искам до 4-та минута да съм спална. Рана. Много рана. Всичко. Иха. То вип трепе всички, бе. Айга. Випа ще трепе всеки, който иде на пътя. Аз да няма такова. Ебе. Там толкова ще имаше чест. Малко ще презарада долу. И... Там ничего случай нещо ми изчезна. С никой не говоря бавно. Нещата ми оттам изчезнаха. Къде ги взех, няма пара се занимавам. Една паржова ми изчезна. Ужас. Значи... Може да видите предметите с бронята, уръчки или паржовките ли. Така че аз мразя паржови. Но нищо, това значи друго път. Аре, значи. Тя не ми интересно. Five. This is when first ball refill. Ще ги рефилят. Хайде, бързо. Това ще по-рано съм тренал.
Ма то випа трепе всички поред, бе. Ужас. Мале, не искам да го виждам. Его випа, его випа. Гледайте го, гледайте. Всички ще трепе, бе. Всички ще трепеш, а? А, свиньо, а? Свиньо, всички ще трепеш, бе. Свиньо, бе. Всички ще трепеш, бе. А? А? Има. Чере, негър. Их. Значи това как ми изнерви. Гледам си как умират от него. Искам пържолите. Аз отмъстих. Аре бе, искам пържоля. Яра бе, искам раната. Благодаря ти. Това ще ви трябва. Иначе няма стрели. What? Invisible fire. И това умраз. Invisible fire. Това партикали на пържола. Охо. Я се разтоваря след така малко. Стрели. Тук няма стрели. Значи... Искам потуши. Я пак да го гледам. Баба, къде бе? Тук никъде няма стрели хора. Там някъде. Deathmatch. Вау. Само с това. По-добре? Ужо. Дай. Иначе... И добре хора, това беше от мене. Дано ви хареса клипа, абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте, коментирайте, блъбвайте, сабскрайбвайте, коментирайте, лайквайте, да. Аз бях Let's Play with Boeing 128 и до скоро!